Скъпи приятели на AutoBuild, кой от вас все още си спомня Mercedes CLK? Той бе наличен в две серии 208 и 209 от 1997 до 2010, но след това Mercedes извади ножа и си каза, добре, ние ще разделим колата на две. Това ще бъде C-клас купе, а това E-клас купе. И защо ви разказвам всичко това? Защото Mercedes сега практически се връща обратно към корените си и отново обединяват C и E-клас купе, но вече няма да се наричат CLK, а от сега CLE. Ето това е красавецът тук до мен. Днес имаме възможност да го разгледаме отблизо. Едно нещо обаче мога да ви знам предварително. Това тук е купето, но всички фенове на откритите покриви също могат да се радват, защото автомобилът ще се предлага и като кабрио. Започваме с предната част на Mercedes CLE. Не знам за вас, но първото ми впечатление, когато видях автомобила, беше, че ми изглежда някак познат. Мисля, че в него има много от CLA, а също и малко от CLS. Така че във всеки случай е много ясно разпознаваем като Mercedes и това дори без голямата звезда върху капака. Ако навлезем в детайлите, тук имаме така наречения нос на акула, който лесно надстърча от капака на двигателя и визуално удължава. Радиаторната решетка, в този случай всички тези малки звездички, които Mercedes нарича Star Pattern, вече познавам от много други модели. На това място трябва обаче да кажа, че това е линията AMG. Предполагам, че повечето клиенти ще си поръчат именно тази AMG линия. Алтернативно се предлага линия Avantgarde и ако искате да погледнем набързо и фаровете, това са опционални Digital Light предни светлини, които се разпознават по тези малки светлини елементи под класическите вежди. В конкретния случай върху основата на фара има също сини елементи. При всички положения изглежда доста добре. Предлагат се опционално срещу допълнително заплащане, а серийно се вграждат LED High Performance фарове. Издутините, така наречените Power Domes върху капака, също не са нещо ново. Познаваме ги от много модели на Mercedes. Нека сега обаче минем към профила и разгледаме странично автомобила. Именно тук започва най-вълнуващото, защото ще говорим за размери. Като огледаме профила, ясно виждаме, че става дума за класически пропорции на купе. Имаме дълъг капак, изнесен назад пътнически салон, плоска линия на покрива, типична за купе. Всичко това е много красиво. Размерите са важни. Както вече казах, CLE ще замени C-клас купе и E-клас купе. Затова е любопитно колко е голям този автомобил в крайна сметка. В видеото обикновено това не се вижда много добре, затова сега в цифри. 4,85 е дължината. Това е около 16 см повече отколкото C-клас купе и 1,5 см повече отколкото E-клас купе. Широчината е 1,86, това е приблизително нивото на E-клас купе. Също и при височината 1,43 и там нивото е от E-клас. Между осието 2,87 това е една идея по-късо в сравнение с E-клас купе. С други думи, вие го виждате, тази кола се ориентира по-скоро по E-клас купе, по-малко по C-клас купе. Като продължим сега още малко назад и погледнем, намирам преди всичко тази част тук изключително изразителна. Линията над калника е особено характерна и подчертана. Според мен така придава допълнителна визуална стабилност, изглежда доста добре и хармонично се слива надолу. Тук в конкретния случай имаме 20 солови джанти, това е максималното възможно, серийно се монтират 18 солови, а с AMG линията винаги идват 19 солови. При предницата казах, че някак ми изглежда позната, но по отношение на задницата нямам такива основания. Тук решението е определено уникално. Задните светлини визуално са свързани с този елемент. Това е само декорация, не е предвидено да свети, не е рефлектор. Това до някъде ни е познато от GLC Coupe. Според мен е въпрос на вкус, но при всички положения прави впечатление. Стои добре самостоятелно. Но сега следва още една точка, а предполагам, че и на вас също така ви е мъчно като на мен. Става въпрос за блендите на накрайника на ауспуховата тръба. Това, за съжаление, си е чиста декорация. Тури не са отворени, а самите тръби са някъде тук отдолу. Добре зная, че това съвсем не е нова тема, но поне според мен при такъв спортен автомобил определено не се налага да бъде решено по този начин. Не губи обаче надежда, че може би при някоя бъдеща AMG версия това би могло да се изглежда и по друг начин. И след като седим вече тук, нека да погледнем багажника.
Имаме електрически капак, за който се доплаща. С други думи, сериозно се отваря ръчно. Обемът на багажника е изненадващо щедър. Побира 420 литра. Да, разбира се, с 4 метри 85 колата съвсем не е малка. Изглежда доста практично това пространство. Освен това, може да сгънете седалките и така багажника става още по-голям. Но нека сега отново затворим капака. И сега вече предлагам да скочим вътре, за да разгледаме купето. Какво се случва в интериора на CLE купе? Както вече казах, по отношение на габаритите, този CLE се ориентира по-скоро по E-клас. Човек би предположил, че в купето също ще открие доста елементи от новия E-клас, генерацията 214. Но както вероятно също вече виждате, това си е чиста проба C-клас, като техника и като визия. Тук имаме 12,3-инчов комбиниран инструмент, напълно дигитален. Мога, разбира се, и да го настройвам, различни визуализации, да избера спорт или класик. Вероятно, на повечето от вас това е ме познато. А този екран тук е с размер 11,9-инча. Между другото, и двата екрана се вграждат серийно. Този тук е наклонен 6 градуса спрямо водача. Това също ни е познато от C-клас или примерно от GLC. Една, може би, интересна информация за бъдещите водачи на версията Cabrio. Там дисплеят ще може да се настройва и по отношение на наклона, както например сме го виждали при SL, с цел да се намалят отраженията. Въпреки това откриваме и щипка E-клас в този CLE, защото тук разполагаме с последното поколение MBUX на борда, с което CLE е вторият модел на Mercedes, който разполага с тази нова техника. А какво означава това? За тази цел трябва да се запознаете по-подробно с техническите спецификации на E-клас, но сега тук ще се опитам накратко да ви го демонстрирам. Веднъж тук имаме тези нови иконки или плочки за избор на функции. Доста по-лесно вече могат да се управляват, а освен това вече ни се предлагат услуги от трети страни. Какво имам предвид? Вероятно вече ги разпознавате. TikTok, Angry Birds или Zoom. Може да се забавляваш с електронни игри, да гледаш видеа в TikTok, ако имаш желание и профил там. Или пък може да се включиш в онлайн бизнес срещи. Но тук за разлика от E-клас няма прословутата вече селфи камера. За CLE не е предвидена такава. Тук ще трябва да се задоволите само с аудио версията. Позицията на седене, разбира се, също така е важна, особено при такъв спортен автомобил. Аз вече свалих седалката максимално надолу, като действително съм изненадан колко дълбоко потъва креслото. Човек седи наистина приятно спортно, аз точно така обичам. Свободно пространство, мисля, че добре го виждате и вие, има доста около мен. Аз съм с ръст 1,83, над главата ми има достатъчно въздух, смятам, че до 1,90 не би трябвало да има проблеми. Освен това, тук на борда имаме и панорамен покрив, то обикновено също краде няколко сантиметра от тази гледна точка. Ако човек е много висок, може би ще е по-добре да се лиши от панорамния покрив. При всички положения винаги е по-добре първоначално да се направи тест драйв, просто за да видите как се чувствате в колата. Аз за себе си се чувствам отлично. Всичко тук в общи линии е вече добре познато. Воланът с двуетажните спици отляво и отясно, управлението е много интуитивно. По отношение на избора на материали намирам за много удачно коженото покритие горе върху арматурното табло, карбоновите визуализации. Средната конзола тук, според мен, е въпрос на вкус, дали наистина да си го поръчаш в черен пиано лак, но все пак той е доста капризен. Определено не е моя стил. А ако наистина човек търси повод за мрънкане, твърде вероятно ще открие нещо. В моя случай това би било тази ниско разположена зона, покритието на жабката, което е от твърда пластмаса, но честно казано това спокойно също така бих могъл и да го подмина. Всичко друго на мен наистина много ми допада. Друга особеност тук при CLE е нещо, което действително няма как да видите. Това е аудиосистемата на Burmester в 3D версия в този тестови автомобил. А тя има една специфична особеност, а именно високоговорители тук от външната страна, интегрирани в самите седалки под перфорираната кожа в ляво и дясно. Във всяка седалка има по два високоговорителя. По този начин звуковото преживяване още по-добро, казва Mercedes. Разбира се, имате и Dolby Atmos. Струва ми се, че това ще бъде особено ефектно в Cabrio версията. Мисля, че най-важните неща тук отпред вече ви ги разказах. Бих могъл да кажа обаче още нещо за серийното оборудване. Тези два дисплея, както стана дума, са серийни. Автоматичното подаване на предпазния колан, това е част
удобство, до задължителния комфорт това купе. Това отношение от Мерседес са се постарали да се доближат до стандарта на E-клас или по-скоро на E-клас купе. Все пак доста неща се получават без доплащане, но както знаете, истински качествените неща винаги изискват допълнителни инвестиции. Така си е. Толкова за сега от първия ред, сега обаче да проверим дали аз с 1,83 ще мога да се настаня там отзад. Любопитен съм. Сега да се опитам да долазя отзад. Жертвам се вместо вас. И ако сега се питате защо ли сядам зад седалката на пътника до водача, причината е проста. Тук светлината е малко по-добра за камерата, така че да виждате по-добре. Но ви уверявам, че преди малко настроих седалката прецизно именно за моя ръст. С други думи, съм седнал точно зад виртуалното си аз. Така че нека да проверим сега. Вероятно и вие го виждате. За колената все още има място, но долу, което поне според мен е винаги много важно, ходилата. Често креслата са толкова ниско позиционирани, че няма как да прибереш ходилата под тях и тогава пространството за колената не ми помага нищо, защото ходилата трябва да ги изкривя настрани, защото не мога да ги прибера. Така че нямаме за такъв проблем тук, но там където няма място, честно казано, нещата съвсем не са наред, това е пространство за главата. Виждате, като седя с изправен гръб, ето така главата ми директно опира в тавана. С други думи, трябва леко да се наведа, докато седя, което разбира се не е така хубаво, но ако трябва да бъда съвсем честен, два ли ще са много хората, които ще използват този автомобил като 4-местен. Въпреки това го намирам за важно това да бъде проверено. Да имате идея какво се случва, когато се налага да пътувате, макар и за кратко 4-ма. В подобен случай това ще е напълно изпълнимо с 4-ма възрастни, дори с моя ръст. И ако си с 1,70 или 1,75, дори вероятно ще можеш да седиш с изправен гръб, но нека да бъдем честни, в основни линии това си остава двуместен автомобил. Другите две места са за изключителни случаи и кратки пътувания. Ако, например, се налага да пътувам по-дълго, то тогава бих предпочел да седна, разбира се, отпред, отляво или отдясно. А сега стигаме до действително същественото при CLE, а именно моторизацията. Съвсем умишлено ви държах дълго в напрежение, защото, нали знаете, видеята е важно да се гледа до край. Но ето, че стигнахме кулминацията. За старта на продажбите, това ще е още тази година, вероятно през ноември, ще се предлагат 4 моторизация. Базата е CLE 200, винаги с задно задвижване, 4 цилиндъра, 204 конски сили. Ще има също и един дизел CLE 220D, също 4 цилиндров, 197 конски сили. Освен това ще се предлага този двигател тук. Това е CLE 300. Това също е 4 цилиндров агрегат, 258 конски сили. И всички, разбира се, са също и меки хибриди. Това вече си стана нещо обичайно при Мерцедес. А след това, време е за туш, идва и върха на сладоледа, защото Мерцедес ще вгражда в CLE по желание също и редови 6-цилиндров мотор. 3 литров, 6-цилиндров, редови, 381 конски сили, 500 ньютон-метра. CLE 450 се нарича този красавец и ако питате мене, точно това е правилната версия при CLE. Аз би го карал точно с този мотор, казвам го напълно спокойно, без да съм го тествал. Убеден съм, че редови 6-цилиндров е най-доброто решение за този автомобил. А това направо си е глезотия в днешно време, в чисто нова кола, да се здобиеш с 6-цилиндров агрегат. Освен това, от Мерцедес вече ни издадоха, че с изброените версии портфолиото съвсем няма да приключи. Ще има също така плагин хибрид, макар и на по-късен етап. Сега може би малко ще се изхвърля, но се осмелявам да предположа, че също така не бива съвсем да изключваме AMG версия. По тази тема от Мерцедес официално не казва нищо, но аз имам чувството, че ще се появи още нещо. Силно се надявам също да бъде с 6 цилиндъра. Толкова за моторизациите. Сега няколко информации за окачването. Има три различни изпълнения. Стоманено, комфортно, с ниво на оборудване авангард, а ако поръчате AMG линията, тогава получавате стоманено със спортна настройка. И освен това, има също версия, като обединява най-доброто от двата свята. Става дума за адаптивно окачване, т.е. свързано с управлението на задния мост и завиването на задните колела. Възможност е 2,5 градуса, така че тук имаме доста богат избор на възможни окачвания. Може да изберете кое е най-добре, ще отговори на вашите предпочитания.
да кажем нещо и за следата. В сравнение с C-клас, тук тя е доста по-широка, приблизително на нивото на E-клас купе, така че момент да преговоря на ум, но това всъщност са най-важните информации за двигателите. И понеже и вие като мен обожавате числата, аз пазя още няколко за вас. За целта ще се върнем към задницата, там ще сподели моето заключение. Това бяха най-важните информации за Mercedes CLE, както съвсем съзнателно все още липсва нещо съществено, а това е цената. Вероятно вече се досещате за процедурата. Официално за сега Mercedes не казва нищо по въпроса, освен че старта на поръчките е заложен за третото 3 месечие, първите доставки през ноември, точно за зимата, ако щете. Но аз, разбира се, доста им досадих с въпросите за цената. Точната цена обаче така и не можах да науча, но от Mercedes отговарят, че цената ще бъде някъде между C-клас купе и E-клас купе. Така че като погледнем колата, габаритите, цялата тази техника, която е вградена, то аз предполагам, че цената ще се наклони по-скоро към E-клас купе. Направих справка. Последното C-клас стартираше някъде от около 48 000 евро, E-клас започва от 60 000 евро, така че ако питате за моето мнение, аз бих заложил на първоначална цена от около 57 000 евро, може би няколко стотачки повече или по-малко, но вероятно там някъде ще стартира CLE купе. Разбира се, в базовата си версия. А иначе, както го виждате тук, със сигурност доста повече, а като 456 цилиндров, още няколко пачки отгоре. Но за мен това е изненадата. Голяма радост. В GLE все пак ще има 6 цилиндров агрегат. Убеден съм, че това е най-подходящия мотор за този автомобил. А сега отправям въпрос към вас. Как ви харесва CLE? Какво мислите за колата? Споделете как намирате видеото. Ай, вече добре познавате играта тук. Пускате лайк, абонирате се и споделяте. Винаги четем, разбира се, и вашите коментари. А сега ви благодаря за вниманието и интереса. До следващата ни среща в нашия канал. Останете здрави! И още едно важно съобщение от редакцията на AutoBild България. Не само за заклетите фенове на Mercedes-Benz. Вълнуващата история на легендарната марка в България е събрана в неповторим албум с редки и ценни илюстрации. Появата на Mercedes в България, предвоенните години в царство България, епохата на социализма и присъствието след промените. Поручайте си я удобно от нашата редакция с личен автограф от автора на книгата Иван Колев.